Закупете си компютър или периферия от сайта на desktop.bg с промокод DIDODONALD. Получавате между 3 и 6% отстъпка и така помагате на моя канал. Здравейте, здравейте хора, аз съм Дидори и добре дошли в 6 или 7 епизод, не съм сигурен точно кой подредите. Но, за днес, продължаваме нашето развитие. Знаете, че трябва да търсим прежда, но аз реших да направя нещо друго. Понеже получих една сурия супер приятни коментари от сорта на Дидак. Може да си поправиш дрехите на този алтар, който взе с теб. Слагаш амбурда, слагаш си дрехите и те се поправят магически. Така че първо ще отида да се облека по-хубавия гир, да стана корава батка отново. И после вместо да ходя да търся овце, която току-що намерих, не, това е заек, помислих, че е овца, но много скачеше. Вместо да ходя търси овце, просто отива в първия dimension, където имах със сигурно супер много овце и прежда, за да си направим този карамелен лък, който казах, че трябва да направя. И да продължаваме минаването на квестовете, защото днес искам да се съсредоточа в това да минем възможно най-много квестове. Пък и храна нямам, така или иначе. Имам само две монстър лазани, девил лазани. Беше много яко да прибием това джели. Казах ти, че например Хелен му е умрял доста пари, докато го убия, но аз го убих от първия път. Добре, сега ще се върна до базата и ще се видим. Лохнес, чудовището от Лохнес. Дали мога да убия? Елай, Лохнес. Искам да те убия. Фуй, той на 60 живот. Умира е. Той не иска да ме бие. Умира. Къде е майка ти, бе? Сигурно майка ти е голям дракон, е. Ма ще те убия. Чакай. Не дей плачи, всичко е наред. Всичко е наред. Може би ще ми пусне нещо интересно. Аре, още колко удара? Нещо пусна ли изобщо? Абсолютно нищо не пусна. Скучна работа, само някакви експириенс топки пусна. Топки. Експириенс топки. Има много големи глупости в мене. Оф, но нищо не искам да е сравня, искам всичко да запазя. Той е саплинг, мога да изхвърля. И това няма го изхвърлям даже. Искам всичко да запазя, защото не знаем в кой момент кое ще ме нужда, така се каже. Да, ти да не мога би, защото вика ти, че не правил демидж, но аз съм сигурен, че прави демидж. Куки! Готин крипър. Хора, постоянно намирам някакви нови неща. Е, там свети нещо. Това светещо не сме го вземали, да? Чай да вземе една монстър лазаня. Девил лазаня. Да се напълни хънгъра. Кво е това ли цвети? Това е някаква подземна къща. Само че тук съм до базата си. Само ще се поправим набързо. И ще влизам там какво има. И после ще върна вече до другата база. Тук някакви работи сме отмени. Така. Тинингати, картус, хъни, миниатюр, екс. Това са важни кристали. Имаме два такива вече. Амброзия. Така, ти си тук. Така да се взема тези дрехи. И ако сложа амброзия, трябва да се поправя, така ли? Да? Който ми го каза, благодаря ти страшно много, приятелю. Защото ми реши проблемите с дурабилитето. Вече няма да нося този сладък гир. Само го минах колкото да се мина ачивмента. Каската ми къде е? Айде да не гърмиш, ако обичаш. Само ще помоля да не гърмиш, нали? Друго не искам от теб. И ми се струва, че звука на играта е малко твърде силен. Бокс. Така че е доста по-добре. Каската ми е тук в мен. Така, обляках се. Меча ми е окей. Това е 6. Това е 6. Shift Gravity. Това е билетото ме. Create Flames. Flames не ми трябват. Също така, дали мога да се поправя кирката? Би трябвало да мога. Щом всичко мога, би трябвало кирката мога да се поправя. Прави се. Yes! Супер! Супер! Това е мега якото нещо. Благодаря важен път на хората, които ми казаха за това. Сега, имаме тук нещо тайно. Имаме и този Jelly Queen, да чуем. Това е само музика, 100%. Само единствена музика. Каре. Нека послушаем музика. Освободих супер много място. Така. Трябва да направим този лък и тези страни. Това е на Майнкрафт, обаче малко променена музичката. Окей. Да видим какво ме тук сега.
Не искам да пускам, да, това е някаква къща ли? Ехе, то е много як тоя кавър бе. Инстант! Умрях! Отдавих се инстант! Ти шегуваш се с мене, бе? Нещата ми! Ооо, имам прежда! Как ще умра инстант, бе? Ти се базикаш с мене. Амброзията ще се взема. Добре, откъде да знам, че се давя инстант? Иди го разбери, логика. Неща, които никога нямаше да разбера. Добре, че сега умрях. И той ме дал да се стои тука. Окей. Направо ме е тъжно. Аз ще събера сега малко храна, преди да се върна. Трябва да съм мега бърз, не искам да загубя нещата. Също така ми казахте, че ако сложа храната на този алтар и сложа амброзия, алтаря ще апгрейдне храната и ще стане доста по-хубава. Така искам сега да си взема нещата. И вече знаем поне, че под водата, ако тръгна да се давя, умирам инстант. Искам да ми напишете колко път съм умирал до сега, защото не помня. Това първото ми умиране ли беше? Аз доколкото си казах, не искам изобщо да умирам в този мод пак. Това ми е май второто умиране. Не, умирах на ония бос още. Умирах. Умирал съм няколко пъти. О, нещата ми са тука. Добре. Всичко си оберем. Няма да се притесняваме. Това къде се слага? Това тук ли се слага? Така. Тук има най-различни неща. Ще ги оберем и тях. Honey Emblem. Не, тая намерихме вече. Marshmallow Flower. Candy Cone, което е супер. Chewing Gum. Recipe. Usage. Това е динамит. Това е Marshmallow Flower. А това какво е? Honey Lamp. А това са лампи. Те лампи може би си ги събера, между другото. Сега как да си взема... Се щупиш ли днес? Добре, жив съм. Така. Едно, две, три. И съм готов да отида да си минавам другите квестове. Само че това е на едно. Искам да си взема тия лампи, между другото. Тия лампи ми изглеждат като готини. Готини лампи. Да, и тая лампа и се махам. Ако мога изобщо да я съм махна, сега ми толкова лампи. Няколко лампи са ми напълно достатъчни. Искам въздух. Трябваше да взема може би легло от смене, но аз имам две прежда. И мога да се направя легло и тук, евентуално. Аз си малко нагоре камерата и така. Да гледам по в нея, защото иначе съм забелязал, че гледам така надолу, което е малко странно. Но не пречи по никакъв начин. Така, сега трябва да направим лък и да направим стрели. Такива. Искам преди това да видя. Не, върни ми я. Върни ми кирката, бро. Така. Слагаме портокал. И нищо не стана. Портокал не мога да сложа. Добре. А берето? Берето мога. Охо! Златни берета. Окей. А това? Това може да го направя нещо. Юзич. Мога да направя близалки. Ако имах захар. Аз имам захар. Пъмкини, желета. Съм сигурен, че имах захар. Имах захар. И захарта се правиш от мета. И амброзия шардове, супер. Карамел апъл. Шугар апъл. Ако са на такива блокчета и ще стане захар, така ли? Що една сурия начин има за захара? Това мога да го сложа тук. А, ще е нещо. Едрим. Сложа е това тук. Така, сега. Имам достатъчно храна. А това защо остана така? 1, 2, 3, 4. Окей, той е Dungeon Key. Тук имам два Jelly Dungeon Key и Beatles Dungeon Key. Имам още един такъв. Honey Emblem. Имам ябълки хубави.
И съм готов да се направя лъка, който се прави от такова дърво. Ще е такова маршмело дърво. Пръчка, пръчка. Пръчка, пръчка, пръчка. Опс, на обратно е, братле. Никога не го правя правилно това. А! Хм. Чакай. Карамел бол. Даре, карамел бол се прави... Въй, защо се прави на обратно е? Каква е тролерската игра? Каква е тролерската игра? Ето е карамел бол. Също така... Ми трябват... Honey arrow. Honey arrow. Аз имам honey. Обаче да видя точно как се прави honey arrow. Уха, и от три тиска. Добре. Ето honey. Как сол захар не става, ле? А, мисля, че е така като... А, ето шугар. Супер. Хани. Тези. И пръчки. Добре. Хани. Тези. И пръчки. Ще направя само 12, ли? Понеже не мисля, че имам нужда от повече. Така. Следващ диск. Follow the voices of the Bamanati. They shall drive you insane. Also, they will guide you the guardian of the Slime Queen. Now in ADHD, roast yourself a shugward so you can take on its slimy, slimy mistress. Once you get past the aerospam, you'll find that you can't get enough of that shugward crisp. You can never get enough. Така, приятели, какво трябва да направим? Трябва да се направим още малко стреля. Първо. Направя всичките. Още малко. А, кой гърми само е сега си гърмял. И ми изписа, че с тази емблема трябва да намеря мини боса. Трябва да намеря мини боса, с който да. С който да го убия фактически. Да убием мини боса. Чакай. А, пак нямам отправното дърво, е защо? Е така тъпо направено, че това дърво не работи. Еми, евентуално ще си ги направя на манджа друг път, обаче няма да е днеска. Сега. Как да използвам това? Use the honey emblem to find the sugar mini boss. The emblem will message in chat when you are near his place. Near his place. Allow you to hear the voices of underground. Еми, освен да повървя малко и така. Юзич, ако направя златна ябока и канистър, ох, много трудно се правят. Юзич, да. За сега не мога да ги направя такива. А това? А с това се стреля. Ами, имам лък, имам стрели, имам хилинг стоунчета. Аз си направя още малко хилинг стоунчета. Това е нормален кобал стоун. Играта ма трова супер много. Не е проблем. Не знам как точно с това да търся, но това ще пообикалям малко и ще видим. Тук ако са топна, нищо не ста. Дори никакъв бъв не ми да. Скучна работа. Honey Emblem. А това че държа. Окей. Okay. Your honey emblem is shining. You hear a strange voice. I will wait you at 74225. 23. Това означава, че сме под земята. 74-225. 74. А, той е близко е. Ехе, сега ще имам там 74 225. Ехе, супер, супер, супер. Той е тук е там до базата ми точно е. Голям кеф. Голям кеф, не мога да повярвам. Просто се подържах и така, вижте, изминал съм 50 метра. 74 225. Аз съм се почти там, къде трябва. Ще има някакъв вилидж вътре най-вероятно. Или някакъв бос. Пише, че ще е бос. Надявам се да не е много силен. Така, не дава никакъв бъв, това е окей. 74-225. Точно до базата ми? Добре. Challenge accepted. Точно до базата ми. Ама, 74. Ама, точно до базата ми. 225. 74. 74. 200. 25. Е, тук е някъде тече, тук за какво. Опа, хакер се явявам. Някакъв хакер се явявам. 74 225.
На 23, почти сме там. Почвам да правя като стълбище надолу. И искам да слагам факли, защото не знам какво да очаквам. Още от сега звука, който чух, не ми допада. Ама изобщо не ми допада. Чувам и нещо като лава. Трябва да съм внимателен. Ко? Опа, градче. Така, кой си тия, брат? Опасен ли си, я кажи? Надолу сега. Сега ме е страх този да не е опасен някакъв. Това е скатата ли? Това е не е опасен този. Здравей, господин. Gingerbread Men's Sugar Bodyguard. Sugar Guard. На 400 живот. Имам чувство, че този може би ще ма пръсне. Така че за сега няма да го... Няма да го удрям. А ще си направя просто тук стълбичка да мога нагоре да ходя. Ще махна и това. Да имаме възможност да избягам да се скрия някъде, ако се наложи. Така, сега да разгледаме какво има тук. Това е някаква странна къща. Той мод пак е невероятно готин. Супер много ми харесва. Така, 74, 225 е точно. Чакай, 74, 225 е точно тук центъра. Е, това е центъра. Окей, какво трябва да направим тук? Kill 0-1 kill total, then kill him. Then play my message in the chat when you are near his place. Sugar guard. А, ти ли си, бе, брат? Хюстън, we've got a problem. We've got a... Хюстън, чакай. Тук е направено за ниски хора. А... Защо ме разцепи така? И като умра и живота му свършва. Тере, се напълва, сега трябва да се върна до обратно. What? Това е защо не ми хареса, ще взема малко дърво от тук и работи. Така, надявам се сега той да не е агресивен. Защото ако е агресивен ще си имаме голям проблем. Но съм почти сигурен, че няма да е агресивен преди да го ударя. Нали, брат, здравей, как я караш? Сега, трябва да измислим нов план за действие. Защото този план нещо не работи. Този план нещо не работи, което не ми харесва никак. Какво пише в книжката? Я да го затворя първо, то се е тук. И тук да го затворя е така. Да видим как ще излезе от тук, като му щупа е това от тук долу, как ще ме разстреля. Да видим набързо какво пише в книжката. Така. Use the honey emblem to find him. Така. Follow the voices of Bambi, Devil's Drive Insane, also Devil Guide the Garden of the Slime Queen. Май Slime Queen го убих, който беше доста по-лесен. Once you get past the arrow spam, you'll find you can't get enough of the sugar crisp. Aha. Roast yourself a sugar so you can take on the slimy mistress. Така, сега имаме... Сега, надявам се да не умра. Надявам се този да не стреля през стената. Имам... Така. Мисля да щупя това тук отдолу бокче. Е това бокче. Така, не мога да го оцеля с това. Интересно. А, той е тук, тук отдолу. Да видим сега какво ще стане. Защо не мога да го оцеля? Ева е моето момче. Сега, какво правим тога? Щом не го виждам. Fuck you! Ха! Ха-ха-ха! Смешник! Аз съм по-умен от тебе, тъп бос. Ще ме разцепваш, а? Е, сега ще го разцепим, хора. Това ще той да са чизни работата. В смисъл... Мисля, че е напълно логичен начинът, по който го бия. Понеже...
Понеже той се ме преби като мастия, без да знам какво се случва, сега ще го прибия като мастия, без той да знае какво се случва и откъде го стрелят. Само не знам дали ще не стигнат стрелите. Имам още 16, нямам стигнат. Тези мога ли ги взема? Мога. Тези си моите. Ела е, братунка. Боли ли? Сигурно боли. Имам още 11 стрели. Мисля, че стигнат. Накрая с меча ще го съпардосам няколко пъти. И ще го убием поредния бос. Много добре ми се справя за сега, обаче поредицката върви много приятно, мисля. Джинджър, Бред, Менс, Гуард. И ще трябва да бия Куина пак, аз го убих един път, свърших. Добре, свърших. Тогава, щом свършиха, викам да щупя това тук. Ами от тук дали ще мога оцеля? Той... Ко? Ова е бастун. Издем още един хилинг бред за секс, че? Не мога да му взема стрелите малко. Виж го как се криве. Аж дойда по-към тебе, ако си мислиш, че няма да дойда към тебе ле. Лай, Мишко умрява. Аз сега от друга страна ще дойда. Оф, то сме стрелял тука супер тъпо. Ай да видим тука как ще... Оооо! What? Къде ме прати? И защо съм слоунът? По дяволите, слоу и абсорбейшън имам. Ще абсорбейтна, знаеш колко хубаво ще абсорбейтна, бро. Така ще абсорбейтна, че направо... Еее! Ела бе! Там ще станеш бе! Смотлио, това може да го щупя. Хари бе! Хари бе! Много ли се отворен? Умри! Умря! Искам да си взема нещата. Ключ. И още някакъв сулфур е това. Сулфур. Това ли взехме всичко? Добре. Колко стрели паднаха? Можех да умра. Така, това е Sugar Dungeon Key. Окей. FPS ми даде кук. Сега ще разгледаме тук дали има още нещо. И ще се върнем догоре. Възможно да има някакви сандъци, може би. Не знам дали тези малките е добра идея да ги убия. Но ще намажа единия. Де бяга? А, то си вилиджър. Мога да трейдам с него. Мога да дам трамполин, чоколад коин. Опа, чоколад коин, чоколад. Те само коини дава да е. Маршмел лок. Я видим какви други вилиджъри има. Тоз малко го баталясах единия. Малко така умре. Малко така умре. Защо няма съндъци? Ела моето момче. Ела не дей бяга. Тоз продава драгибус. И лолипопс. Скучен. А тук дали има някой вилиджър? Ела моето момче. Ти какво продаваш? Лолипопс сиц. Мога да си посадя лолипопс. Добре. Нещо интересно. Минахме квеста, което е готино. Защото сега ще слушаме музичка. И следващия квест е Don't be afraid. Трябва сега да убия Slime King отново. Slime Queen или Slime King? Slime Queen. Е, пак трябва да трепя тая. Еми ще я прибим. Ще я прибия набързо. Аз може да съм онна. Сега ще видим как съм онна фактически. Те ще ми кажат. Трябва да скача догоре. Откъде дойдох? От тук дойдох. Така, имам. Коблестоне. Ай нагоре, брат. Денги. Как познах, че точно стигна на място, къде трябва да се покажа? Окей. Поне знаем, че с ръка мога да чупя тая такова змия вече, което ме е готино. Изорах всичко с ръка. Да дори не ми взема и такова. Тей. Хубава работа. Имам Sugar Emblem. Sugar Guard Emblem. Сигурно този емблем трябва да държа, за да отидем в това. Айде чуем сега какво ще е. Тая музика обаче, защото е от бос. Айде го истинския диск.
follow the voices of the Bamanati. They shall drive you insane. Also, they will guide you to the Guardian of the Slime Queen. Now in ADHD, roast yourself a Shugward so you can take on its slimy, slimy mistress. Once you get past the Aerospam, you'll find that you can't get enough of that Shugward, Chris. You can never get enough. Брех, гард. Крис гард. Кво ми вика тос, юзич? Нищо не може да се направи от него. Тос ми вика си крафт на него, ама нещо, ама не го разбрах какво точно. Guardian Key, Shine Guards, това са някакви такива. Spawn Lurker, Music Disc. Така, така като гледам, юзич. Така, Important, така. Take out the slime shot, така импорта, аха. Use the spawning cake to kill the slime queen. You can also find her in the world. The queen drop important key for your next quest. The quest can be repeated and give to Bamson Donuts every time if you go in the jelly dungeon. Be sure to have an extra Bamskin donut in your stash. Какво ли правят тези донати? You need them. Добре, хора, трябва да убием още един път куина. И с това ще завършим епизод за днес. Така че в момент сега се оставя тук емблемите. Това ми е храната, която ще ми трябва най-вероятно. Имаме още някаква храна. Ето го, куина. Искам да видя къде да застана. Може би да му направим... Ама той ще почне да гърми. Помните, че започна да гърми. Така че сега ще видим. Трябва да съм внимателен. Но да, ще го прибим. Да, там в гората. Няма как да един път да го прибия и втори път да не мога да го прибия. Ей, сега набързо ще го прибим. Да си минем още един квест, защото днес казах, че минавам яко квест. А? Още един път и умира. Йес! Направо я разцепих. Разцепиха за нула време, разцепих. Те вече те имам. Имам Jellyfish емблема. Имам всичко. Quest completed. Познайте къде ще ходим в следващия квест. Следващия епизод и следващия квест ще ходим да бием следващия дънжън. Следващия дънжън и после ще ходим друг дименшън. Оу, е, бейби. Добре, само да чуем какво ще кажат тук. Мюзик диска и ще свърши епизодчето. The greatest of all delicacies in the Candy Kingdom is the King Slime. King Slime. I nominate that you go nominal by nominally nomming on his face. Use the key from the queen you went radio gaga on to spawn the candy dungeon and nom your way to the greatest nom of all. Имаме две такива, които дават health boost, saturation boost, всичко boost. Така имам ключ. Jelly's Dungeon Key. Аз имам още един такъв ключ. Искам да проверя. The portal is now open. Окей, доки, приятели, ако ви харесало това видео, стручайте лайк бутона и очаквайте с нетърпение следващия епизод, където ние ще ходим в този дънжън, но преди това ще се подготвим с най-различни инструменти и работи, да станем корави. Имаме две супер аки бискетчета, които са ми полезни. Така че ще е много забавно. Но ми сърца такива, които трябва евентуално да превърна в бонус сърца. Аз бях Диоди, до следващия път. Ахой!